Здравейте, пичове, и добре още в това видео. Днес, всъщност, с нощи, късно вечерта, AMD пуснаха тяхно събитие с новите им процесори и с много нови изненади, които между другото аз не знам и все още не съм го гледал. Да. Алекс така малко така sneak peek-на, за да може да даде и някаква полезна информация, освен просто да реагираме на това видео. Така че днес ще гледаме презентацията на AMD от края на август месец за Ryzen 7 поколение. Ти какво очакваш от това, което сега ще видим? Какво може би ще е най-якото нещо? Ами, при всички положения ще имаме подобрения в гейминга. Всяко едно ново поколение винаги има подобрение. Ако няма, значи не е ново поколение. Значи не е ново поколение, да. Наистина. При всички положения това, което очаквам, по-ефикасни процесори и се говори за много по-високи частоти. Нещо, от което AMD страдаха в някаква степен. Да, сравнение с Intel, пък това много помага в гейминга, ако трябва да сме честни. Имаше доста ликове, между другото, за AMD процесорите, така че сега ще видим дали тия ликове са верни като цяло. Да, има доста и слухове, и вече имаше и някакви такива предварителни резултати. Сега, AMD е това, което пускат като презентация, най-вероятно ще е маркетингово насочено. То, нали... Винаги с така една нотка, нали... малко щипка сол. Да, с малко щипка сол трябва да го приема. Окей, доктор Лиса Су, между другото човека, който може би извади AMD така от дъното и отново ги постави на картата. Окей, я да видим сега. History Making Scale and Pace of Innovation. Всъщност, какво е това? Това са новите неща, които ще показват да, сега. Новата архитектура е Zen 4, където ще имаме Rafael, Genoa и Phoenix варианти. Също ни показват на слайда, че ще има и нови видеокарти. Mm-hmm. Да, Navi 3? Navi 3. В крайна сметка излиза и Nvidia с 400 серия. Няма как AMD да останат по-назад. Интересното е, че AMD се бори на няколко фронта, работят директно в конкуренция с Intel. По друга линия пък се борят с Nvidia, един от най-сериозните им конкуренти именно в тази среда. В същото време се опитват да сериозно да навлязат и те са навлезли, но да развиват архитектурата в сървърните технологии. До някъде се борят и с, да. И с Apple също така, не само с Intel. Като цяло имат доста... Всеки, който произвежда компютър и се конкурира с AMD. Де, така да го кажем. Да, реално доста широко, да не забравяме, че те произвеждат и чиповете, които са в PlayStation и Xbox. Добре. Най-бързите ядра за геймъри. Да. Дали и... това ще е така най-накрая? При всички положения и в Zen 4 архитектурата, това, което видяхме е, че имаме добър гейминг. В същото време с добър продуктивите. Енергоефективността е много важна за това поколение, защото виждаме как сега с новата серия на Nvidia има доста сухове, така че много ватове ще дърпат. Като цяло и Intel и AMD се предполагаше. Тук е ключовото. 5 нанометров процес. До сега бяхме на 7 нанометра. Нов сокет. Всички дъна, които ще поддържат Zen 4, специално десктоп серията, ще бъдат вече AM5. Тази архитектура, която AM4 толкова години вече AMD ни спомогнаха за изключително лесно да апгрейдваме нашата машина. Т.е. имаме една дънна платка, ние буквално можехме да сменим 3 поколения процесори без никакъв проблем, само с апдейт на BIOS. Поддръжка на PCI Express 5.0, макар и в момента да няма много хардуер. Първо най-вероятно ще започнем с поддръжка на SSD-та, защото те печелят изключително много от тези скорости, които PCI Express 5.0 дава. И най-вероятно ще видим и видеокарти, които най-вероятно ще се възползват това нещо. И другото, което виждаме, няма DDR4. Да, никъде не са го написали за разлика от Intel. Тук са се подхванали главно DDR5 за сега поне. Не са се споменали нищо още. Има така известни слухове, че AM4 въобще като варианти няма да отпаднат напълно, поне не в началото. Така че по-скоро AM4, сегашната Zen 3 архитектура, ще остане в някаква степен, докато портфолиото на AMD се разшири с тези... Нормално, той паметите сега DDR5 са скъпи, предполагаме, че и дъната по-начално ще са малко по-скъпи. Вече почнаха да им падат цените. Но все още един хубав кит си е... Да, очаквайте даната да не са ефтини. Да, това ви го гарантирам. Да. Особено нещата, които представиха, големите чипсети, които ще поддържат тези процесори, няма да бъдат никак ефтини, но всички цени като цяло се вдигнаха.
тръгна да обърка. Да. Щеше да каже 4 примерно. Ние с Чевдар го имаме този проблем, трябват ни няколко седмици. Да, да, като направихте на 12-то поколение, вие приел няколко пъти във видеото казахте, без искате 11-то поколение, то просто е толкова много, че отнема няколко 2022-а като стане примерно и ти още си на 2021-а. Това са инструкциите per clock, instruction per clock. Това показва ефективността на процесора, т.е. какво може деца вика на жаргон да смели. Много по-ефективен начин за подаване на информацията към процесора и след това обработката и връщане. Тоест, ако примерно старата генерация клокната на 5 ГГц и тази е също на 5 ГГц, получаваме 13% повече за същия клок. Да. 5,7 ГГц, абе, ние ще правим ли, GX 6 ГГц версия, а? Важно да споменем, и при Zen 3, най-вероятно при Zen 4, имат специфични алгоритми, Turbo Boost, частоти, както и Intel работят на същия принцип. Най-вероятно това ще са частоти, които се постигат за кратко време. Нали, те ще ни помагат в крайна сметка и за гейминг, и за продуктивити натоварвания, но няма да са частоти, които... Нали, постоянно ще си върват. Да, другото, което е, в повечето случаи Ryzen-ите не могат да работят на такива частоти, независимо какво обявяват. Сега ще видим! Но нещата не се променят чак толкова генерално. По-важно е при продължително натоварване и най-вече и в гейминг, именно какви ще са реални частотите. До сега бяхме около 4,9, малко под 5 ГГц. Ето това е... 29% на ядро. Да, single core. Това е вече самото представяне в различни таскове. Дали са в гейминг или в работа. Доста ми звучи, 29% ми звучи доста на мен. Маркетингови слайдове, нека да ви... Опа, ето го, 7950X. Да. Окей, 16 ядра, 32 треда, до 5,7 ГГц буст. Да. Примерно това име топ процесора, 5950X беше с, по спомен, 72 мегабайта, ако бъркам може да напишете отдолу под видеото. Така че при всички положения повече кеш, по-добър перформанс. Имаме и повече консумация на ток, ако не се лъжи. Ами да, няма как да, поне за момента такава е технологията, че имаш по-високи частоти, повишава се и в някаква степен консумацията. Чакай да видим тук какво става. Отляво имаме гейминг, отдясно имаме продуктивност. Да. В Dota 2 32%, я в CSGO. Между другото странно, CSGO е доста CPU игра, 13% само буст при нея, но то също сигурно те като са вече 500 кадъра в секунда. Тук е важно да споменем, не мога да видя заради нея, но май сравнението между 5950X срещу новия 7950X. Да. Виждаме в продуктивност повече буст, отколкото в гейминг, между другото. Да. 12900 срещу 7950. Я чакай малко. Еми добре, само в CSGO тук виждаме минус 1% за AMD, ама еволата между другото показват си го. В смисъл, може да го скрият. Което е интересно, защото ушки ми имаме по-високи частоти. AMD, специално 7950, бидейки наследник на 5950, има пълноразмерни 16 ядра. Да. Докато 12900 има performance, efficient ядрата са на много по-ниски тактови частоти, работят по по-различен начин. Просто когато става въпрос за работа, нещо да се смели, да се сдъвче, AMD-то и Zen 3 и Zen 4 в повече случаи явно ще вършат по-добра работа, но идва 13-то поколение Intel. Това са много сериозни цифри, човек. В смисъл, като видях на Cinebench, какво показах. Опа. Ти какво направиха, бе? Не знаеме при какви условия тестван 12900. Така не е, знаеме техния. Ама това си е бенчмарк, който си е, нали, бенчмарк си е. В смисъл, не е примерно играта да сложиш точно на настройките, на които твой процесор ще върви по-добре. Аз това казвам с малко с щипка сол, естествено, защото може да се окаже, че... Ние това го коментираме, каквото те кажат, се кефиме, вярваме им, пък после като дойдат при нас нещата, ще видим тогава. Да, истинският тест е... Истинският тест. Сега да речем, че сме наивни и вярваме на това, което говорят. Това е много важно, особено сега както се дига цената на тока. За същата консумация ще имаме почти 50% по-ефективен процесор. Това е цялата гама. Това е интересно. Добре, я да видим. 7950X вече ни го показаха.
7900 хикс. Малко ми е странно да ги казвам така за първи път, като ги чета. Еми, че трябва да ги научим, няма как. 7900 хикс е 12 ядрен с 24 треда. 7700 хикс имаме 8 на 16 и 7600 6 на 12. И имаме така и по-геймърски процесор в портфолиото. Аз очаквам да са само хай-енд процесорите да ги покажат. Това, което се вижда бейс клока на всичките доста по-високо, логично е на 7950, както и на предишните поколения. Там бейс клока е малко по-нисък. Имаме буст частоти и турбоклок, който е 5,7 ГГц, но насякъде турбочастотите са 5,5. Над 5, да. Да, насякъде изглежда да имаме повишение в кеша на първо време. По-интересното е, тук нямаме 7800, не знам. Да, точно на мен това ми беше странно, имаме 7700. Ако сега съдим по това, ето тук примерно имаме 5800X 3D и имаме и 5800X, нали? Малко е объркващо названието. Може би са решили 7800X да си бъде запазено за 3D V-кеш. Те са обещали... Ще видим, може да искат просто мощния 8 ядрен процесор да изчакаме малко за него. Че ние сме още на 7 минута, трябва по-бързо, по едно-две изречения да казвам. Нататък май не е толкова интересно, нас това не интересува. Не съм сигурен, че за видеокартите ще ни кажат много неща. Okay. Дори и 7600X бие 12,9. Ние си знаем, че 5600X, 3600X са си по принцип доста напомпани така като клок спидове и са доста добри за гейминг, доста добър перформанс, така че... Не съм чуден, често казано, да, в това. Значи тук сравняват 12900 с 7600X. Не да. С... Да, не с топ процесора. Да. Има с гейминг процесора. Им сравняват топ процесора на Intel. И тук виждаме много кадри. Смисъл, нещата направо летат в космоса. Те твърдат, че 7600X е с 11% по-бърз. Вади повече кадри. Отново. От 12900K. Не знаем 12900K в какви условия, така че пак щипка сол. Естествено не знаем в какви условия и естествено, че... Ама не, ето, ще кажа, една игра ни показаха, Формула 1, може би това е единствената игра, която върви по-бързо, ама не. Някои игри Intel са по-добри, в някои игри пък AMD са доста по-добри, Rainbow Six Siege, например. Да, но в Cyberpunk една от най-тежките така натоварващи игри процесора са наравно, което ако наистина е така и 12900 в добри идеални условия, наистина е доста добър показател за 7600X. Да, все пак тук наистина... А ще бъде много по-евтино. Наистина 7600X сравняваме, което... Вау, добре, тук поканихме, добре, Лиса си тръгва. Сега малко за технологията ще ни поговорят. Да, тук малко предистория. Показват ни пътя от 2017 година до ден днешен, от 14 нанометра до 5 нанометра, което... Е Zen 4, ще имаме сега вече. Да, окей, okay, имаме и AI Acceleration, какво ли ще бъде това? Ами този път в това поколение ще имаме прословутите AVX 512 инструкции, нещо, което имахме в 11-то поколение Intel. Това ни спомага, примерно за хората, които използват процесорите за разработка на алгоритми, на изкуствен интелект, нали, в кавички. Все пак изкуственият интелект е някаква форма на алгоритъм или по-скоро наистина алгоритъм. И именно тези инструкции спомагат за по-бързото обучение и програмирането на, да го кажем така, на по-прост език, именно на такъв тип технология. Това е интересното. Тук също, за да ни покажат IPC-то, са локнали клок спида на 4 ГГц. Да. А всъщност това какво е? Zen 4 срещу Zen 3, така ли? Точно така. Zen 4 срещу Zen 3. Да. И виждаме клок за клок, ако и двата чипа са клокнати на еднаква скорост, каква производителност ни дават? Това беше инструкции per clock, т.е. колко е потентен един процесор. Всеки един може, нали, да вдига частотите и да вдига консумациите, но е важно колко е ефективен в поемането и обработката на информация. Именно това е IPC-то. Виждаме, че средно всъщност колко, значи, 13% са го усреднили. Средно, но имаме гейминг, имаме и работни приложения, като архивиране, компресиране, Рендериране също така. Средностатистически горе-долу между 10-15 до 20% е винаги повишението. Реалистичното повишение, да, но пък в някои неща имаме и до 30%. Може би тук трябва да споменем, AMD са обещали, че всички охладители, които са за AM4, ще бъдат съвместими
и с новите. Така, е няма да ни трябват преходни планки. Знаете, имаше един период с 12-то поколение Intel. Нямаше буквално на пазара, не мога да сложиш охладителя или рискуваш да нямаш добър контакт. Тук те са обещали, че всичко, което е било до сега като охладител на пазара, нали, съответно трябва да е съобразено с ето именно тези консумации, които виждаме тук. Имаме доста по-висока консумация при някои от процесорите. Съответно, тези охладители на пазара ще бъдат директно съвместими. AM4 платформата издържа много години, наистина. Да. Много поколения и на същото отгоре остави нещо след себе си. Не е просто нова платформа, изцяло всичко ново. Ако имаме стар охладител от AM4, независимо кой Ryzen сме използвали и нали, естествено охладител е достатъчно добър, можем съвсем спокойно да го прехвърлим към AM5 и да спестим някой лев, което е много добре. Да, просто трябва да се съобразява вече нали, по-високата консумация. Това е много добре. Наистина респект на AMD. Много, и на нас ще ни помогне, и на клиентите ще помогне, на всички по цялата поточна линия много ще помогне това, че мога да използваме. И на тях ще им помогне, защото пък много по-бързо ще навлезне. Не трябва да чакаме специални планки за дадени охладители да ги изпращат. Да трябва хората да питат, да търсят уходители конкретно. Alder Lake виждаме буквално наполовина е Zen 4, все пак... Чакай само секунда, какво това трябва да е тук? Сравнение, значи Alder Lake ти е площта на самия чип. Така. А Zen 4 ядрата и... са доста по-малки като размер. С кеша са почти наполовина. Intel тук все още куцат. Това, че пише Intel 7... То не пише 7 нанометра, Intel да, 7. Това е процеса на Intel, те си сложиха название. В някаква степен тук пак имаме маркетингови трикове, но този път от Intel. Там е съвсем друг процес. Така че ето можем да директно да сравниме като размер. Едното е 3,84 квадратни милиметра, докато другото е 7,46, нали? Огромна площ, в крайна сметка това генерира топлина, нали, колкото е по-ефективен процес, нали, имаме и по-ниска и консумация, и отделяне на топлина. Това е много интересно. Роудмапа, т.е. картата, която ще следват от тук нататък. Много от нещата те вече са в разработка и... Чакай малко, Zen 4 3D V-кеш? Да. Написали са го, но не са ни показали нищо все още с този 3D V-кеш. Познай защо. Да, точно така. Прав си. Наистина си прав. Затова 7800X 3D наистина е... И чакаме... Тоест, чакаме да видят най-вече какво ще извадат 13-то поколение Intel. Няма смисъл сега да го вадат това нещо, докато Intel не си покажат техните козове. Zen 4C са ни вече нещата насочени към сървърната технология. Не знам дали виждаш. Имаме 5 нанометра, 4 нанометра. А да, всъщност смесен... в момента е 5 нанометра, 4 нанометра. Кое ще бъде? В смисъл, в бъдеще след това ще пускат 4 нанометра или? Не е уточнено, но може по някакво време част от нещата, защото нали, имаме и като чиплет технология, може примерно 3D кеша да е по 4 нанометрова технология. Нали, тук не е уточнено много в самия слайд, а може и след време самия процес в еволюцията, защото тук картата е до 2024 година, точно, може самия процес да премине и на 4 нанометров процес. Тоест, да, може би 2023 могат да пуснат някакъв рефреш на Zen 4 и нещо такова. Респект, наистина. Само, че тук ни показват стара платка. Да, то всъщност тук показва, че за AM4 сокета да. Са имали 5 различни архитектури, 4 нотки, плюс 125 процесора, плюс 500 дана, като цяло показват, нали, AM4 като сокет какво е постигнал, което никак не е малко. Аз не съм сигурен до сега дали има такъв сокет, който въобще някога да се е пускал. 6 години толкова... Няма такова нещо. Няма такова и толкова нещо. Голяма бройка процесори да се изредат през една платформа. То не е точно една платформа, ами по-скоро... През един сокет. Стандарт. Да, един стандарт. Game Changer си беше AM4 и ако AM5 е дори като поддръжка близо до AM4, аз съм абсолютно доволен, но очакваме, че сега, щом го споменават те, явно ще има някакво надграждане. Да, LG 1718, ще се води AM5, но реално имаме 1718 пина.
да. Нещо, нали, аналогично, което имаме и в 12-то поколение Intel. Ето това е, което е по-интересно. Mm. More headroom. Тоест имаме повече възможност за консумация. Не само... В бъдеще, ако се пусне процесор, да, който е до 230 вата... Да, затова казах, понякога не е това, което ти искаш. Просто, примерно, самия сокет не можеш да подадеш повече енергия и консумация. Не можеш да черпиш през него, защото нямаш нужните пинове. Повече пинове, възможност за разтоварване, повече PCI лейнове се поддържат и именно този нов сокет им дава възможност да еволюират. Иначе каквато и технология да развият, след като нямаш хубави магистрали, да го наречеме, през сокета, няма как да работи новата технология. Compatibility с всички AM4 охладители. Е, да, това е ключово. Това го казахме. DDR5 и PCI Express, вече го споменах. Значи наистина вече от това, което виждаме, DDR4 няма да има. Просто не, никъде не го споменават, не, няма го... Но най-вероятно ще запазят за известно време AM4. Няма как, то със сигурност ще бъде по-ефтино и за бюджетния геймер. AM4 може би още дълго време ще си бъде добър избор. Тук сега виждаме вече чипсетите най-накрая и те са 4 на брой, като те ще ги разделят на 2 релиз дейта. 1 септември ще получим естествено по-скъпите, който е по-ентусиаст, който е по-паралия да вади и да плаща. Всъщност ще имаме X670 и X670 Extreme. Да. И също така октомври месец ще получим и B650, включително и B650 Extreme. Окей, т.е. X570 ни дава само за storage PCI 5, докато X670, ето пак се объркахме тук с старото поколение, X670 Extreme ще ни даде PCI Експрес 5 достъп и до видеокартата. Но да видим, защото до сега в момента картите, въпреки че се водят PCI Express 4.0, те не се възползват от цялата тази магистрала, нали, която не, не трябва да се притесняваме за това. По-скоро това е някакъв future proof, ако си вземете X670 Extreme. Винаги в тази технология трябва да се заложи бъдещето. Да. Дори сега да не се ползва, именно това дава така, живот на платформата, нещо, което, нали, хвалиме AM4. Не виждам ефтини чипсети обаче. Е, ето ги бе, B650. Още по-ефтини чипсети не виждам. Може би няма да има чак такъв анон за тях, по-скоро... Ще ги пусна след време, така. Да. Я чакай малко, от ноември месец започват да пускат PCI Express 5 Storage? Да, вече има обявени SSD дискове. Сега тук говоря малко на изус. Мисля, че мернах някъде в моите хардуерни новини 10 000 мегабайта. 10 000 мегабайта ще достигнем? Ама това е примерно при синтетичен тест. Това ще е много... Еми да, смисъл, в крайна сметка пак ще има перформанс допълнителен. За хора като мене, които са ненормални и всеки ден по 100-200 гигабайта прехвърлят, това би било много. Да видим обаче тия дискове дали няма, трябва по-сериозно охлаждане. Окей, това би било супер лесно за хората, които не искат да навлизат много навътре в оверклокването. Да. Едно кликване и DDR5 паметите се клокват така. Което, вижте какво пише, че може да даде до 11% буст в TNATP гейминг, което е много интересно. Съседите и днеска са се разтрескали, така че извинявам се, ако се чува в видеото. Аз мисля, че това са извънземните. Intel чука, иска да развали презентацията на AMD. Да, на пазара има вече достатъчно DDR5, цените слязаха малко. Той има, ама трябва малко така да почнат да се изравняват с DDR4. Ще ти викаш, паднаха цените, ама те откъде паднаха? Няма да се изравнят. Паднаха от Еверест на Мусала, дай малко да дойдат на нивото на София. Всичко се вдигна, за съжаление, като стойност. Б650, трябва да не объркам. Най-вероятно ще са 300 лева и може би нагоре. Тегаво. Интересно ми е X670 Extreme платките, на които са. Там по-скоро. Тук може да дойме и на 1000 лева, ми се струва. Говориме и може би за платки, които са 1000 и повече лева. Има още 3-4 минутки и още нищо не са казали за видеокарта и нищо не са казали за SoC. Да, само много важно нещо, спирам и връщам назад. Socket AM5, нещо, което коментирах преди малко с тебе, да, е планиран сапорта 2.25 плюс. Там някъде вече ще бъде представен Zen 5. Дали ще бъда на AM5 сокет, нали, само може в момента да гадаем. Но поне следващите 3-4 години ще имаме поддръжка на самите процесори. За видеокарти нямаше нищо. Дали бе? Шефката пак се връща на сцената. Между другото, много интересно ще изглежда новия процесор. Един от проблемите, който така се сблъскахме и не само ние,
Когато е продълговат самия процесор и самата му капачка метална, начина по който го натиска LGA планката, кара той да хлътва. Mm-hmm. И след време може да се окаже, че тези ядра, които са в центъра на капачката, не се охлаждат добре, защото те увисват във въздух. Какво се получава? Ляга охладителя, избутваме пастата настрани и в един момент потъва процесора и тук нямаме паста. Половината процесор не прави контакт. Да, и не прави хубав контакт. Реално те запазват този квадрат, измествайки именно тези кондензаторчета и елементи, които са диоди, които са нужни за неговата работа, но имаме много сложен дизайн на самата капачка. Това ще е интересно. Тук ще трябва и с термопаста да внимавате, че иначе ще стане мазо. Ми, ако се използва хубава термопаста, по-скоро почистването ще е проблем. И хубав метод. Да, и хубав метод. Окей, о, цените бе, верно, те нищо не казаха за цени. Я видим какво ще стане сега. Пак ще са в долари. Естествено. Да, тези цени много-много... Забравиха в лева да ги напишат този път просто. Да кажем грубо, приемаме ги в евро, че цената е в евро и тук вече, нали, трябва да сложим някакво ДДС, защото реално това са цени за американския пазар. И... Тук в Европа идват не само, че трябва да ги обърнеш в долари, но и още едни 20% отгоре. И това е цена MSRP. Да. Тоест това, което те теоретично искат да се продава, но пазара в повече случаи сам решава каква да е цената. Видяхме го това с видеокартите. Също да. Още го гледаме от 2 години насам. Да, $700, да кажем, ще е около 1400 лева. Даже, което... даже над, може 1,5 да е според да, мен. Да, което е горе-долу аналогично повече на 12900 в момента. Аз не съм гледал актуалната цена колко е. Скъпички са си. Intel си вдигнаха цените или ще ги вдигат с 10%. Трябва... И сега май пак ще трябва да ги свалят. Голяма част от този процесор се произвежда в Тайван, но все пак част от материалите идват от Китай. Нали, Тайван и Китай в момента ушким са едно, ама не са точно едно. Нали, нищо да по-добре, нищо да не казваме ние с тебе, за това, че да не влизаме. Да коментираме тук цените. На мене ми е скапичко, ако трябва да съм честен. Скъпичко е и като си има напред, че дънните платки няма са ефтини, особено ако искаш да караш 70. И DDR5, че няма да е ефтина, да. Това ще си е скъпа платформа. Ще си е скъпа платформа, затова подозираме, че AM4 в някаква степен ще остане, за да запълва тези ниши и AMD да не изгуби от пазара, защото там пък имаме сериозни конкуренти и от, още от 11-то и 10-то поколение активни на пазара и 12-то поколение, именно в ниския ценови клас. Ако AMD се дръпнат, Intel ще ги просто ще го отхапят. Те всъщност, като се замислим, AMD така обратно се върнаха в играта срещу Intel. Да, но тук имаме премиум неща. Да. Окей. Излиза още септември месец. След един месец. Добре, това означава, че ние след няколко седмици би трябвало да имаме тук процесори да почваме да тестваме. Да се надяваме. Чукаме палци. Всеки път нашите приятели от AMD обещават, че имаме процесори на време и вечно са с една седмица закъснение. One more thing. Give me. Изглежда красиво, да? Да, точно ще кажа, което Лиса каза, буквално. Да, благодаря. Окей. Не искат да кажа въобще каква е видеокарта. Просто видеокарта от новата генерация. Не. Трябва да ти подадат стръв в момента. Да, това ще е за друго събитие. Това може би ще е в началото на годината ми се струва на CES нещо е такова. А добре, кадри? Нещо? Не. Нищо. Просто еволата много добре върви. Работи. На път сме да ви го покажем, така че stay tuned. Повече от продуктите, които показаха, са такива, които ентусиастите биха си купили, хора, които така или иначе биха дали доста пари за конфигурация. Да, 7600 хикс ще да е супер, ако може да се комбинира с по-ефтино дъно, с по-ефтина памет, но за сега ще трябва да изчакаме. Ами не знам, Алекс, ти какво ще кажеш? В смисъл... Всяка една от тези две компании, които са сериозни на пазара, нали, тук изключвам Apple. Те се борят малко по по-различен начин. Тук говорим за геймърски конфигурации. Всяка една от тези компании в момента прави една стъпка, другата изостава, другата прави. И това нещо, в крайна сметка, ние като потребители и ентусиасти само може да печелиме. Цените, дори да се вдигат, те се вдигат, защото пазара е такъв, защото начина по който живеем е въобще глобалната икономика, нали, заради пандемията и заради други неща, не работят по ония начин, който работеше преди 2 години. Така че всичко се вдига, но хубавото е, че когато има конкуренция на пазара, не могат определени производители да ни мародерстват. Тоест, ние да плащаме. Както го виждахме преди 6-7 години, това нещо при излезне Zen. Не могат да ни мародерстват, ние да плащаме скъпа цена за нещо, което няма uplift.
И... Да, или с 3-4% uplift да има. Да. Важно, че видяхме, че имаме така доста допълнително перформанс към нали, спрямо AM4, не е нищо скандално, нищо кой знае какво ново. Примерно нямаме efficient ядра, нещо ново, което до сега не сме виждали като цяло. Главно следват си познати технологии. Най-различното е, че нали вече минахме на LGA тук при AM5. Да. И може би това, и DDR5, и PCI5. Това са силните неща. Това не е края на... Тоест, това е само началото на именно... Гледаме, че имаме roadmap напред в бъдещето. Да. С 4 и 3 нанометрови процесори. Така че тук ще имаме именно това повишаване на производителността, пък в същото време консумацията или ще запазваме същата, или ще я сваляме. Така че това е само началото и за ентусиастите и хората, които искат да цъкат и да правят геймърски машини, следват само добри дни. Intel няма да останат по-назад. Ще видим какво ще извадят те с 13-то поколение. Те работят по малко по-различен начин, по различна технология, но рано или късно и те ще настигнат AMD в, именно в нанометровите процеси, само че те искат този процес те да си го разработят сами. Да не говорим, че следващите заглавия, които ще излизат следващите 3-4 години, ще бъдат и много по-тежки, така че трябва да имаме uplift. Мониторите вече почваме да цъкаме по-сериозно на 4K. Или пък на 500 Hz refresh rate, гледам, че почва да ги пускат. Или на 3 монитора, както аз съм вкъщи. Така че имаме нужда от хубави и мощни процесори и най-хубавото е, както виждаме, цената остава същата теоретично. Но пък имаме uplift във всяко едно друго отношение. Еми добре, аз нямам търпение да дойдат при нас тия процесори и да ги тестваме. И също така ми е интересно хората, какво ще напишат долу в коментарите, какво мислят те за AM5 да. Като платформа, за новите процесори, новите дъна, като цяло нещата, които говорихме в това видео. Надяваме се да ви е харесало. Ако така, се абонирайте и натиснете камбанката, защото следващия месец със сигурност ще покажем вече истински резултати, които ние сме ги тествали и не са подбрани така чери пикнати. Да. Така че да, абонирайте се навсякъде, натискайте камбанката, социалните ни мрежи сайт, тук може да ни последвате в TikTok, в Instagram, в Facebook и също така в нашия Discord можете се джойните, където си говорим за хардуер, споделяме си всеки неговата си конфигурация и много други интересни неща. Надяваме се да сме ви били полезни по някакъв начин с това видео, да ви е било интересно за гледане и чао и до следващия път. Чао!